Здравей, Диана! Аз съм Гери от Натурално и бих искала да ти благодаря за поръчката ти за коластра Колактив 3. Един изключителен продукт, който на мен лично ми е любим и използвам всеки ден в моето семейство. Това е коластра от крави, която използваме, защото съдържа между 10 и 20 пъти повече хранителни вещества и антитела от човешката коластра. Целта е да подпомогне организма ни да се справя по-бързо и по-добре с вирусите и бактериите, които по това време на годината са навсякъде около нас. Важно е да знаем, че той съдържа и ацидофилус, който подкрепя нашите тънки черва и е обогатен с лактоферин, който помага за преноса на желязото, а пък бактериите се хранят с желязото, което не е пренесено. Така че всъщност ние с тази комбинация, която се намира в коластрата, намаляваме шансовете на вирусите и бактериите да ни побеждават. Целта е да се справяме по-бързо, по-леко и организма ни да бъде по-силен. Благодаря ти отново. Ако имаш въпроси как да използваш, как можеш да комбинираш с други продукти за имунитет, можеш да намериш контактите ми на сайта на Натурално. С удоволствие ще ти помогна. Благодаря ти още веднъж.